на крайната пила. И момент за разширяване. Рамките са топлички. Малко да ги пришпорим. Да завъртим рамката. Тази я оставяме в позицията, в която е била. След като ги завъртаме, дори няма необходимост от това надраскване, но тъй като имаме достатъчно време, можем да си го позволим. Плюс това времето е хубаво, а пък и сме си позатъжили за работа с пчелите. Медовите запаси са добре. Има пресен прашец. Крайната рамка е медова. Тоест, можем да си позволим и да разширим с една рамка, но тъй като все още, макар и времето да е хубаво, сме средата на март, няма да избързваме, ще чакаме всички тези участъци, които са с мед, да се превърнат в пило и тогава вече спокойно можем да разширяваме